Какво е да съзерцаваш? Не знам за вас, но рядко ми се случва да кажа днес съзерцавах през прозореца. Същевременно с това, то е практика в основата на философията, основополагащо понятие. Затова днес, съзерцавайки с Валентин Калинов и Стоян Ставро, ще се постараем да си отговорим на въпроси като кой може да съзерцава, каква е разликата между съзерцание и наблюдение и има ли различни видове съзерцания. Приятно гледане! Нещо повече. Многобройни пасажи свидетелстват, че древните са изпитвали истинска страст към това да съзерцават от високо, която най-неочаквано етолозите са преоткрили в животинското царство, където могат да бъдат видени кози, викуни, представители на семейство котки и примати, които се изкачват на някое издигнато място само за да съзерцават, без никаква видима причина, за обикалящия ги пейзаж. Та, между другото, всеки се замисля, аз съм тия кози. Аз също обичам съм на високо и да съзерцавам неща. Викуня. Викуня. Да, не знам какво е викуня. Нещо като лама. Ма яде ли се или... Чу от козица. Ако се опече добре. Ако се опече добре. Зависимост от приготвянето. Да, това не е нашия вегански подкаст, но всички го имаме това изживяване. Смисъл, качваме се на някакво високо място, е великолепно. Дали ще е някъде в планина, дали ще е просто много висяко място в града. Е, сега бях в... буквално преди седмица бях в Копенхаген и там имат Копенхагенския университет, една от малкото много високи сгради в града. И е супер интересно. Не смисъл, виждаш морето, виждаш супер ниски сгради, не, всички хора са супер древни. Е интересно просто да стоиш и да го гледаш като дебил. Високо. Да, високо. Интересно е, да, смисъл, специфично преживяване. Смисъл, да, има нещо, което съществува там като естетика. Специфично преживяване, което обикновено се нарича съзерцание. Или може да се нарече съзерцание. И всъщност какво прочетох да кажа на нашите зрители? Това е един откъс от една книга, която превеждах дълги години, която наскоро излезе. Една книга на италианския философ Джорджо Агамбен, с който аз по принцип се занимавам. Казва се Употребата на телата. Както и да е, по-късно ще кажа може би няколко думи за нея. Та попаднах на този пасаж за това, че тази склонност на древните хора да съзерцават съществуващото и пейзажи и така нататък, най-неочаквано бива преоткрита в животинския свят. И веднага на мен ми възникна следния въпрос. Добре, нима съзерцанието не е, както отдавна съм си мислил, както винаги съм си мислил, изконно човешка характеристика и изконно човешко действие. Могат ли животните да съзерцават? И именно това в някакъв смисъл се превърна и в подтика и в повода днес, може би да поговорим малко за това, което се нарича съзерцание. Тук, междуто, още от началото започва на мен да ми излиза едно такова интересно разделение, което поне аз за себе си правя. Като казваме съзерцание, нали, аз абсолютно не приравнявам това съзерцание, което аз стоя на високо, гледам неща и просто се наслаждавам или просто се загубвам в това нещо, не мисля за нищо и просто възприемам цялото нещо. И съзерцанието, което е някаква форма на съзерцание, дали ще е в себе си, дали ще е за нещо, нали, за някаква идея и така нататък. Така че да вниквам в това нещо, така че да откривам нещо. Тези две начинания за мен, въпреки че двете съзерцания, са нищо общо. Мисля, те са фундаментално различни. Да, аз исках това да направя като разграничение между другото и за себе си някакси, че някой път само си някакъв път съзърцавам, а друг път в съзърцание. Втренчвам само. Да. Али, смисъл, има едно втренчване, което е пълното изключване, което според мен не е съзърцание, разбира се. Защото съзърцание, колкото и изглежда някаква много лека дейност, всъщност е доста сериозно усилие, според мен. Това е някакси включеност в този пейзаж, а не просто наблюдаване. И в този смисъл има много, според мен, глаголи, които могат да се вклинят, така да се каже, и да нагънат това понятие за съзерцание. Ти вече каза някой от тях, но наистина гледането на пейзажа може би не винаги е съзерцание, понякога е втренчване, докато не седя и си мисля, някой път само си седя. Нали, по същия начин съзерцавам и съм се втренчил, но някой път съм се втренчил. Нали? Тоест, къде точно започва онази специфична активност в наблюдението, което го превръща в съзерцание? Това ми е въпрос. Това съзерцание е навън ли е или е навътре? Има някаква външна или има и някаква вътрешна част? Има някаква динамика между тези две части? И това е просто някакво поведение, в което една коза стои отгоре и мирно гледа надолу. При смисъл, и какво има вътре в това съзерцание? Защото това е понятие...
за което вече стана въпрос, нали, че ще го говорим като понятие, свързано с философията. Ако философията и козата, така се каже, или философия и козата няма разлика, нали, може би не сме на правилното място и не говорим за правилно съзрецание. Все пак аз бих удържал в някаква степен, че съзрецанието е човешка дейност. Нали, че козите не могат да съзрецават. А, те би... само се кокорят. Не, може и да се някакъв по-различен начин. Защо не? Нали, знаеш, аз се дефинирам на базата на позицията на Вали. Той какво каже, аз съм обратен. Така че, чакай, а, така, че, чакай така, да поведе ни шанса. Може би трябва да започнем с това наистина. Какво значи съзерцание? Те два модуса ми харесаха на мен. От една страна разтваряне, а в другата, а от друга страна точно обратното, оттегляне. Разтварянето предполага едно насрещно движение. Това, че ние излизаме от самите себе си и сякаш се впускаме и се разтваряме в това, което ни заобикаля. Например, в един пейзаж. Такъв е и опита, към който Агамбен тук реферира. От друга страна обаче, това е сякаш едно съвземане, въвземане в самия себе си и отстраняване, отдалечаване и дистанциране, което дава възможност да се обхване съществуващото в някаква цялост или в някакви цялости, в някакво единство. И това е нещо, което по-скоро можем да наречем вникване, задълбочаване, идеиране и в някакъв смисъл теоретизиране. Защото мисля, че това, за което говорим, в крайна сметка вече трябва да го кажем, думата теория на старогръцки и глагола теорео всъщност означава точно това – съзерцавам. Но когато се каже съзерцавам, това все така поставя въпроса. Какъв тип гледане, какъв тип наблюдаване и изобщо какъв тип взаимодействие със съществуването е това, което ние наричаме по този начин. И какво е? Ти са... Хареса ли как и дано сега? Много дълбоко мислено. Тук само искам едно нещо да допълня, което пък аз възприемам допълнително съзерцанието, защото нали, ти ги раздели на това външно и вътрешно и така нататък. И това то всъщност ти ги раздели. Да, но ти постави, го охарактеризира допълнително. Особено това вътрешното го каза, че той имаш някакво отдръпване, така че пак да се иземе цялото. Примерно, не знам поне, ако нали, го переписваме към същата категория, нали, аз това си го представям по-скоро като способността, като се отдръпнеш, да можеш да разделяш неща по-скоро, да можеш ги описваш, охарактеризираш, осмисляш, слагаш в отделни кутийки, така че да имаш някакво разбиране за тия неща. Не винаги по-става да имаш някакъв общ поглед, а по някаква просто става да имаш, нали, да можеш да си потретиш главата. То това е, може би, думата. А това, което подреждаме в главата си, не го ли наричаме теория? Защото теорията не представлява ли, разбира се, тук говоря без претенция, теорията не представлява ли някаква такава рамка, всяка теория, независимо научна, философска, каквато и да е теория, не представлява ли някаква такава рамка, която ни дава нещо свързано с цялото или която ни дава някаква цялост. Все пак големите теории, важните и значимите теории, знаем, че те са теории с голяма претенция. Нали? Да кажем теорията на Дарвин за еволюцията, теорията за големия взрив. Нали? Това са теории, които носят в себе си претенцията за това, че те искат да ни поставят в някакво от определено отношение, не просто към някакъв сегмент от действителността, но и с самата действителност, взета в нейната цялост. Те я реконструират понятийно, чрез тези диференциации и категоризации, за които ти говори, и заедно с това, диференцирайки я, те всъщност я и обединяват в едно друго равнище, абстрактно, едно друго равнище, абстрактно равнище, в някаква цялост, която е концептуална цялост. И по този начин ние си обясняваме съществуващото. И това обяснява до някъде, може би, защо съзерцаваме отгоре. А пък аз някак си бих искал да експериментирам с съзерцание отдолу. И какво би представлявало съзерцанието отдолу? Живот и здраве. аз веднага се сетих, че това може да е това, което се нарича страхопочитание. Защото, какво има преди, съзерцанието е отдолу, ще рече да гледаш към някой, който те надвишава. Овластен. Някой, който е овластен, някой, който представлява някакъв авторитет, може би и да се поставиш някакво отношение към него. А може и да му се любуваш, впрочем. Да, би ли продължавал да е съзерцание? Да, това е въпрос, дали би продължавал да е съзерцание. Или пък ако е на същото ниво. Тоест, предполага ли някаква иерархия наистина, защото теорията го предполага със сигурност. Теорията все пак е на един господстващ субект, нали, който успява да проникне, да вникне, да разбере света и да го подреди по своя начин. Тоест, това е един субект, който е удържал победа върху обектите, нали, като ги е подредил в една теория. И със сигурност, нали,
на него му подхожда да гледа отгоре, т.е. да съзерцава от високо. Той си има една иерархия в тая теория. Но дали можем да съзерцаваме, нали, по някакъв по-смирен начин, така, по-неиерархично? Ами аз мисля, че можем и даже мисля, че знам името на този тип съзерцание. Според мен и тримата го знаем, а именно името е философия. Любов към мъдростта. Защо го казвам това? Защото аз тук си позволя една, може би по-скоро нещо дидактично, което и впрочем и на студентите си казвам, че думата теория, която се състои от една страна думата теос или корена теион, свързан с божественото, от друга страна с глагола урао, гледам, свързва в себе си две много специфични движения. От една страна това е движението на онези, които виждат всичко, защото се намират най-високо. Това са боговете на Олимп, които гледат към света на хората, който е в подножието на Олимп, и поради тази причина, поради тази иерархичност, боговете имат поглед винаги към цялото. Те знаят миналото, настоящето, бъдещето, те знаят обяснението, произхода на света, те знаят всичко за света като цялост. От друга страна, хората не живеят на върха. Те живеят в подножието на Олимп. Това означава, че тяхното виждане, визуалното им поле, ако щете, винаги е ограничено. То винаги по някакъв начин е насечено с определени спънки, определени прегради, бариери и така нататък. Ние не можем да хвърлим оттатък, има стена, има пълна, ние сме ограничени. Така. Но какво правят хората? Хората се опитват, въпреки че не са в позицията на боговете, те непрестанно се опитват да наподобят тази гледна точка на Бога, да достигнат до нея. И тяхното достигане е онова, което се нарича теория, в смисъла на това, че те създават такива погледи на боговете. Те имитират погледа на боговете. Нали? Боговете стоят на Олимп и понеже те са всевиждащи, всемогъщи, всезнаещи, за тях не е тайна как е възникнал живота. За тях теорията на еволюцията не е тайна. Не е тайн големия взрив, не е нещо тайно, дотолкова колкото те знаят как е възникнала Земята. За хората обаче, които живеят фрагментарно и чийто живот е насечен, той е преграден, той е нереализиран в голямата си част, той е ограничен, нямат тази възможност да достигнат до тази гледна точка на Бога. И затова те се опитват, съобразно това, което им е дадено, логоса, разума, те се опитват да наподобят тая гледна точка. И така, последно само да кажа, че теорията схваща двете движения. От една страна движението на боговете към подножието на Олимп, т.е. към крайния тварен човешки свят и света на хората, и от друга страна движението на самите тварни, крайни, тленни същества, които се опитват да се изкачат на Олимп и се опитват да имитират погледа на боговете и по този начин да си обясняват съществуващото. Аз много се зачудих, като почна да казваш тия неща, дали ще кажеш наподобяване на погледа на боговете, в смисъл, т.е. да практически си направиш някакъв модел в главата, точно как изглежда това, което вижда батко Зевс, примерно, или бате Бойко, някои от тия богове, или по-скоро да придобият реално техния поглед, нали, посредством някаква свързаност, нали, която да ти е отдолу нагоре, те да придобият техния поглед, нали, да имаш някаква връзка с божественото и през това нещо. Откровение. Да. Аз това, чуваме се на къде отива не, с това нещо. Аз не го мисля така, т.е. тук ти примисляш и някакъв религиозен мотив, очевидно. Не, аз го мисля изцяло познавателно, разбира се, играйки с тази метафора за гледането, гледната точка и така нататък. Просто на мен ми се струва, че когато ние правим теории, търсим някакъв происход, търсим някакво обяснение за цялото. Пак казвам, големите теории обясняват всичкото на света. Нали? Те не обясняват просто нещо конкретно и частно. Те искат да ни кажат какво е живота, какво е времето, какво е пространството, теорията на Айнщайн, например, на Нютон преди това, как функционира физическия свят. И по тая причина те наподобяват именно този поглед на боговете. Защо наподобяват? Защото, както знаем от философия на науката, теориите всъщност биват поставени на изпитания, те биват проверявани, има динамика на теориите, смяна на парадигмите при Кун, те биват верифицирани, биват фалсифицирани и така нататък. Затова е наподобяване, защото никоя теория не е окончателна и даже ако една теория е добра, ако вярваме на Попър, тя трябва да допуска постоянно своята собствена проверимост и фалшифицируемост, т.е. това, че някой може да я обори и да я разнищи, да я унищожи. И в този случай теорията е добра. И Попър ни казва, има други теории, като например психоанализата, марксизма, които, понеже не допускат това да бъдат оборени, поради тази причина те не са научни.
Нали, тук упростявам, но общо взето логиката е такава. Има и още нещо, според мен, което може да добавим, е, че всъщност теорията си позволява дори да погледне от една трета различна гледна точка, мета гледна точка и самите богове. Тоест, особено съвременната модерна, нали, там гледна точка на боговете, то е ясно, че не съществува, но това е гледна точка в гледната точка на човека, но ние го гледаме от още една гледна точка и всъщност модерните науки, точни науки да ги наречем, природни и прочие, нали, са обвинявани от неточните, да ги нарека науки, окей, в това, че се присвояват една абсолютна гледна точка. Нали, това е някаква мета-иерархия вече. Те са отвъдни, трансцендентни, тези точки, от които аз изследвам, да речем, завъртането на Земята около Слънцето. Нали, къде е тази гледна точка? Кой гледа от там в момента? Няма такъв човек. Или пък кой гледа в момента Кентавъра? Нали, какво се случва на или коя си планета? Никой не гледа. Няма такава гледна точка, но ние позиционираме по един много свръхвластен начин, според мен. И това губи феноменологията на нашия свят, което според мен губи една много важна част от съзърцанието, нашата включеност в него. Защото когато се опиташ да ескалираш до такава степен иерархията в съзърцанието, че вече гледната точка е чужда, нали, до такава степен чужда, че тя не е възможна. Нали, тя е изцяло въобразима. Да. Откъде виждам аз как изглежда Млечния път? Нали, от тук мога да го видя, да, мога да си го представя отдолу, нали, при чисто небе и там, но нали, ако ми го дадат като някакъв визуално представление, гледано от някъде, откъде го гледаме това нещо, губим феноменологичната част, така се каже, нашата включеност в съзерцанието, защото съзерцанието не е просто наблюдение. Нали? Това си го казахме от самото начало, но тъй като става просто различни гледни точки за Бога, за човека и така нататък, мен ми се струва, че уподобяването на Бога е била важна част за развитието на теорията, но някакси съзерцанието се остава, поне доколкото аз мога да го разбера чисто феноменологично, т.е. като нещо, което мога да преживея, изцяло човешка гледна точка, т.е. нещо, което аз, ако продам, така да се каже, на математиката, не мога да си го върна, или поне ако си го върна, то ще е нещо различно от това, което съм продал. И от тази гледна точка ми се струва, че е важно, нали, философията специално, да запази съзерцанието като, как да кажа, като вътрешно субективно усилие на човека, а не като обективна позиция, от която владея информацията за света. Ето, смисъл, тук доста неща между това нахвърля. Първо, едно от основните неща, което мисля, че ние в момента попадаме като някакъв капан, е, че ние минаваме само в това наистина най-голямото, нали, като подаде и Валю Нишан за тия големите идеи, нали, наистина големите теории, които виждат всичко, пък боговете, нали, и така нататък. Аз съответно мога да си представя как, нали, имам някакво съзърцание, което е доста питомно. Мога да си представя, че всеки ден излизам от нас и пред вратата ми има едно такова лайненце. И съответно всеки ден го изследвам това нещо и по някое време просто стоя, мислики си вътре и съм такъв. И аз мисля, че съм виждал тук едно куче, което минава доста често с една дама и така нататък. Мога да си представя, мога да направя един модел на Вселената, как точно работи в частност с това нещо. Не е някаква велика теория, не ми трябва да погледа на боговете и така нататък. Това са зарцане ли? Не, чисто наблюдение. Аз точно това искам да разделя, защото имаш това много крайното, имаш това, което е супер банално. Нали, това също ли е съзърцание? Мисля, докъде е съзърцанието? В този смисъл аз бих даже и поставил така въпроса. Дали съзърцанието принадлежи на всекидневието или то е реалност, която е по самата си същност над всекидневна, отвъд всекидневна реалност. И тук веднага се сещам за известната история или анекдот с Талес, който се твърди, че е бащата на философията, в някакъв смисъл и бащата на науката, който една вечер, разхождайки се извън стените на града, на Милет, се отнесъл, съзерцавайки звездите, и паднал в една дупка и се наранил. И наблизо имала една тракийска слугиня, която даже и му се присмяла и му казала: е, Талесе, ти в краката си не можеш да гледаш, а си тръгнал, нали, да се отнасяш нагоре и да гледаш какво става под звездите. И тук ясно се вижда това противопоставяне, което традицията на история на философията ни дава, това противопоставяне между онзи, който принадлежи на всекидневието, това очевидно е тракийската слугиня, и на всичкото отгоре тя е представена в някакъв смисъл карикатурно, в някакъв смисъл като антипод, като
противник на мъдростта, и от друга страна философът или мъдрецът в случая, който има тази склонност да трансцендира фактическото, да се отнася към това, което е отвъд фактическото, това, което е съответно точно противоположност, точна противоположност на това, което представлява тварното битие. Защото ако тварното битие е променливо, изменчиво, ограничено, постоянно обект на всевъзможни превратности, онова, което е отгоре, онова, което е вечното, безкрайното, безкрайната красота на съзвездията, които са неизменни и които хиляда години са били такива и хиляда години ще бъдат такива и по-долу още ще бъдат такива, нали? Това ясно се вижда, това противопоставяне, което се разгръща, и даже този конфликт, може би, между от самното и отвъдното, всекидневното и не всекидневното, и всъщност от явлението и същността, можем да кажем, даже това, което е истинското и това, което е фалшивото, после при Платон, света на идеите, които са безкрайни, вечни, отвъд пространството и времето, света на тварните неща, които са променливи, материални, умиращи, загиващи и така нататък. Но виждате, че във всички тези дистинкции, дихотомии и конфликти се артикулира все този въпрос: съзерцанието по какъв начин се ситуира и не е ли именно то онази междина и онази демаркационна линия, която провежда тези разделения. Защото по някакъв начин изглежда, че това е и традицията, която гръцката философия ни дава. Съзерцанието е свързано с онези неща, които са отвъдни, които са над всекидневни. Че съзерцанието е дейност, която ни изважда от всекидневието, от неговите тривиални значения, от неговите неща, с които всички ние сме свикнали, и ни кара да мислим по друг начин за това, което ни се случва. И за самите себе си като мислещи. Нали, мислене за мисленето, философия. Мислене за мисленето, да. Ето къде ние с момчета стоим и мислим за мисленето. Тук само един коментар, че по този начин обаче не буташ ли отговора на въпроса, като го буташ към какво е ежедневното тогава. Нали? Смисъл, в този пример, където минахме, нали, баналния пример със своя нейното пер вкъщи, нали, съпоставен с големите теории и така нататък, нали, след това ти като кажеш, да, те границата е ежедневното, ама къде, докъде е ежедневното? Защото аз мога си представя, че ето, да, за Нютон мога да си представя, че това, което той е направил, нали, то може да е неговото ежедневно. Той не е имал друга практична работа. Той това е правил човек, разбираш? По същия начин, по който аз мога да си представя един много сложен проблем. Примерно, ти ако си... Е, сега ще дам някакъв, нали, такъв пошъл комерциален пример. Нали, ти ако си програмист или мислиш нещо на Excel и така нататък, то може да изисква, нали, съществено количество събиране на мислите ти и анализ преди да мога да седнеш, защото голяма част от това да си решиш някакъв проблем е точно някакво вътрешно събиране на целият проблем, на цялата ситуация и тъна, и да можеш ти да погледнеш от различни перспективи дадено нещо и да въплатиш решението. И няма нищо по-банално от Excel. Нали, смисъл, то е най-ежедневното нещо, което много хора използват. И съм сигурен, че в някакъв смисъл те съзерцават Excel. Ами там е работата, че аз мисля, че това не е съзерцание. Практическото решаване на проблеми не е съзерцание. Дори и тогава, когато човек умува върху даден проблем, аз не мисля, че той съзерцава. Какво прави той? Той формулира определени възможности, след това се опитва по някаква методология, която следва или в добрия случай би трябвало да следва, да изпробва тези различни възможности, в крайна сметка, за да отхвърли някаква хипотеза, която има, и да потвърди някаква друга, която да го изведе до някакво ново познание. Много схематизирам, но в твоя пример с фекалията, ти съответно би преминал през някакви такива стъпки, аджеба да си отговориш на въпроса откъде идва това нещо. Би направил някакво наблюдение, би се оглеждал, би, ако чуеш някакъв шум, би веднага отворил, завиш нещо мина. Така, би направил някакви такива. Ще го помиришиш, да виж дали е човешко, дали е котешко, дали е нещо такова, ще му разгледаш характеристиките, както и да е. Това обаче според мен не е съзерцание. Съзерцанието, мисля, че това е дадено в самата дума, и може би трябва да се върнем и към опита на викуните. Съзерцанието не носи ли в себе си по-скоро идеята за някакво такова пасивно, доброволна пасивност, на някакво поставяне в онова, което се нарича патос. Патос в смисъла на понасяне, на изстрадване, на доброволно отдаване на нещо, което те
отнася, нещо, което те кара да се отнасяш. Ето това е тази думичка за отнасяне. Това ми хареса първият път, ама защо тръгнахме с лайненца, фекали и прочее, аз не можа да се включа, за да продължа това, което миналия път ти казах. Там съм много силен, там и не мога просто трябва да те оставя. Но за отнасянето, даже аз бих казал съотнасяне, защото това, което ти спомена в съзрецанието, има едно с. Да, има една пасивност, но тя е заедно с нещо друго. Тоест, тя някакси е някаква форма на включване чрез изключване. Това също стана въпрос, но за мен е, кога имаме съзрецане? Във всички случаи, ако един учен отива в лабораторията да изследва, да речем, как точно се развиват някакви гъбички, които гъби, които трябва да ядат пластмаса, да речем, защото това са екологични цели важни, да се създадат такива гъби. Реално той не съзръцава нищо. Ако кажеш къде отива, той не казва, отивам да съзръцаваме ни гъби. Нали? Смисъл, това е абсурдно. Да ги... Той отива да ги наблюдава, да ги изследва, да ги описва, той си има протоколи. Да работи, никой, който съзръцава, да не води протокол. Нали? Това да не се протоколира, нали? Това се протоколира от пейзажа. Той мисля, никой, който съзръцава, не казва, че отива да съзръцава. Нали? Именно той изобщо не говори. В някаква степен. Съзръцанието, може би, все пак изключва говоренето до някаква степен. До някаква степен. На мен така ми изглежда. Още по-малко писането. Тоест, изключва някаква такава активност, която е в името на логоса и подрежда рационално света. Макар че ние казахме, че теорията, не, отгоре като гледа, подрежда. Не, описва и това някакси набутна в лабораториите, където няма съзрецане. Не. Съзрецанието за мен по-скоро и то философското, не, като практика, тя може да, е няк... да има в себе си някаква пасивност, т.е. пасивност като отказ от това да прави някакви действия, които ми се налагат. Нали? Но едновременно с това то е и едно съпреживяване. Т.е. аз се притежавам, и затова е екологичният, според мен, огромен потенциал на това понятие, е, че съзрецаването ме вкарва в една екосистема. В, нали, това пак не е така, защото никой не казва, че съм в екосистема. Нали? Това е пак една друга гледна точка, научна, която ми казва какво прави съзрецаването. Т.е. гледам съзрецаването без да го съзрецавам. Нали? Но така ли иначе, света наистина става мой. Т.е. аз по някакъв начин го усвоявам, като се с... влагам в него, отнасям се към него, съотнасям се към него, аз вече съм и тук и там, навсякъде. Нали, затова това изглежда и някаква така практика, дзен едва ли не, понякога, знаем, съзрецанието не е само философска категория, тя може да бъде свързана с някакви езотерични практики. Нали, макар че самото съзрецание е и практика, да е съзрецание, да е езотерична практика, изглежда лек оксиморон, но е възможно. На мен по-скоро даже ми звучи по-логично, ако натам отиваме в този разговор, ако не е част от някаква форма на изследване на физическия свят, ако не ти е нещо, което, нали, има фокус върху това да осмислиш и да разделиш и да го разбиеш и охарактеризираш, което до голяма степен подозираме това, което е правил Нютон, заради това го използвам няколко пъти това като пример. Нали, тогава може да кажем, че е практика и подозирам, че това е нещо, което нали, е само въпрос в западната цивилизация като нещо, най-вероятно и в наистока са да работили доста със съзрецание. С наблюдение или съзрецание. Защото в момента, в който превърнеш съзрецанието в метод научен, то вече не е съзрецание. Това е медитацията съзрецание ли? Ами, по-скоро не, според мен. Дали? Защото най-малкото при медитацията не ти трябва зрение. Не винаги. Да. Аз искам да кажа само, че сега в очевидно, когато става дума за теория, може би съзерцанието трябва да се допълни с една важна представка отпред, а именно става дума за умосъзерцание. Нали, когато ние говорим за философия, когато говорим за теоретизиране, ние винаги говорим за такъв тип умосъзерцаване, което означава съзерцание с ума на неща, които не са видими. В случая на Платон, това ще бъде да кажат безкрайните вечни идеи, които разбира се са отвъдни, те са абстрактни същности и които ние овладяваме постепенно в хода на издигането, абстрахирането, издигането от конкретното към абстрактното. Така че от една страна, разбира се, ние говорим за съзерцание в смисъла на козите, викуните и така нататък, потапянето с пейзажа и то разгръща някакъв особен тип екзистенциален опит, но от друга страна ние говорим за това, което е собствено присъщо на човека и което можем да наречем умосъзерцание. Според мен то е общо и за философията, и за науката, защото от него именно тръгва, от него тръгва всичко. Тръгва този порив на човека да обяснява съществуващото, задавайки му въпроси, чрез тези въпроси да го фрагментира, да го събира обратно, бидейки фрагментирано, да намира мястото на всяко нещо, да дава имена, да работи с тези имена и така нататък, да конструира дефиниции, да конструира теории. Но аз искам да кажа, да подхвърля
Според мен съзерцанието има два много важни аспекта, ако искаш феноменологически да го кажем, два много важни опита се, или, модус. Или модуса, това е точната дума, модуса. От една страна удивлението и учудването, от друга страна любопитството. Да. И тук ясно може да се види от една страна пътя, по който ще тръгне философията, взета най-вече като първа философия, т.е. метафизика или онтология, съзерцаване на битието, задаване на въпроси към битието и това какво значи битие, защо има нещо, а не нищо и така нататък. И от друга страна любопитството, което пък е свързано също с един особен тип позициониране на човека в света, което обаче ни дава не само тази тяга на човека към съществуващото, при това взето в неговата конкретна множественост, в неговата, ако щете, дори и красота, в неговата привлекателност и заедно с това в тайните, които то носи в себе си. Защото любопитството е желание да проникнеш вътре в нещо, да откриеш някаква негова тайна, но забележете, любопитството е онова, за което се казва, че човекът, воден от любопитство, си пъха носа там, където не му е работа. Той си пъха носа в природата, за да разбере какво е природата. Той си пъха носа в живота, за да разбере какво е живота. Той си пъха носа в физическия свят, за да разбере какво е физическия свят. Тоест всички тези, нарочно играя с така думи, с думите, всички тези отнасения на човека, които са научни отнасения, са точно такова пъхане на носа в делата, работите и даденостите на света и на природата. Mm-hmm. И те са научни отнасения. Но аз не искам да ги субординирам, макар че те винаги са били субординирани. Винаги в традиция на философията, не винаги, но да кажем при някои автори като Хайдегер, например, или разни други, те винаги ще кажат, че точните науки упредметяват, те инструментализират, те околичествяват, те апроприират, те нали, ограбват природата в крайна сметка, докато обратно философията, метафизиката е онази, която се слушва в зуба на битието, онази, която слуша това, което битието казва, как то се откровява, как се разкрива, онази, която мисли света в цялост, като нещо чудно, нещо чудесно, нали, има пиетет към него. Обратно, науката, за науката няма нищо чудесно, за науката няма, това са стилизации, нали, за науката няма нищо чудесно, тя всичко иска да разглоби, всичко иска да разтвори, всичко иска да изземе, нали, и така нататък. Всичко иска да редуцира, нали, философията укрупнява и синтезира, докато науката редуцира. Това са стилизации, които може би има някаква, може има някакво основание в тях, но разбира се, тяхното следване в предел води до това да противопоставяме нещо, което според мен, и затова започнах да говоря за това, всъщност води до един и същ корен, корена на съзерцанието. Друг е въпросът дали науката всъщност не се отскубнала от това съзерцание, дали тя не е хипертрофирала това любопитство и не го е превърнала в нещо нездравословно, в онова, за което се казва, че любопитството убива котката. Нали? Uh-huh. И това е свързано с невъзможността ние да контролираме научния прогрес, с невъзможността ние да поставяме ясни граници на науката и на това какво може науката и какво правим с науката и така нататък. Между другото, имаме един епизод за науката и чудесата. Много давно тук се... Чудесен епизод. Научно издържан. Така че, да, бих хванал това, наистина, според мен, напълно съм съгласен за тези два клона, не знам как се разделя корена на съзерцанието. Не, модуса е хубава дума, да, наистина, два модуса. Двата модуса, единия философски, другия научен. Защото и Хусерл тук за кризата на европейски науки би бил доста добър така хейт към любопитството, да речем, в начина, по който го прави науката. Науките, да цитирам това, да? Науките, извинявай, че те прекъсвам, да, но просто сега ти ми го подаде. Да. Науките за голите факти произвеждат в крайна сметка голи хора. Цитат под памет от Хусеро. Mm-hmm. Нали? Да, той е много силен за това нещо и смятам, че... Голите хора са красиви хора. Да. Да, някои от тях, не всички. Зависи кои хора. Зависи кои хора. Да. Да, но всъщност според мен едно от нещата, които според мен трябва да запазите двете, нали, трябва да има удивление, трябва да има любопитство и двете между другото рискуват, защото удивлението, за разлика от любопитството, което по-скоро се е еволюирало като метод, нали, като научен метод, нали, как любопитството да доведе до някаква ефективна някаква ефективност, т.е. някакъв резултат да разбера, да проуча и да контролирам. Нали? Любопитството наистина е много по-рационално. Удивлението е събитие. Значи, то наистина е събитие, защото е свързано с една непредвидимост, бих казал,
и незаинтересованост към крайния резултат. Единствено към преживяването. Нали? Това събитие наистина и затова превръща философията в нещо, което се държи по различен начин от науките, които чакат, нали, на базата на своя утвърден метод да получат определен резултат. Един път, винаги. Един път и винаги, но и също, когато проверяват нещо. Докато удивлението винаги може да доведе до нещо различно. Даже бих казал, че винаги води до различно. Макар и да се удивяваш, но и също нещо. Първо едно дете. Нали? То се удивлява, нали, включително, айде да не е лаканяски, ма щопа не, от образа си в, нали, в огледалото, а, нали, може би по много различни начини. Лакан обаче в един момент го превръща в нещо, което е негова теория, ето теория. Нали, реално удивлението на детето и любопитството на Лакан са много различни неща от едно и също иначе образа на детето в огледалото. Нали, реално това са два различни модуса на съзерцанието, ама и двете са отдалечили според мен, може би това на детето е по-близко в крайна сметка, но това е някакво пато, нали, не патологично, а патосно центрирано мое виждане за съзерцанието като удивление. Аз исках просто да кажа, защото ти използва също близо-далеч, аз използвах близо-далеч, преди това любо. Любопитството, аз за това казах пъха си носа, защото има определена настойчивост, има определено налагане, нали, това има определено вмешателство, интервенция. Любопитният човек и любопитството, интервенира, дори ако го вземеш тривиално битово, любопитството интервенира, така както науката интервенира. Обратно, удивлението по-скоро то заема позиция на отгласяване, на отнасяне, какво ще рече отгласяване, на някакво особено моделиране на собствената позиция, така че тя в един момент се превръща в съзвучна или в съотнесена с нещо, което е чудесно. Нещо, което е не е точно обратното, не възприемаща, а долавяща. Mm-hmm. Долавяща нещо, което е чудесно, нещо, което е учудващо, нещо, което е красиво, нещо, което, но това не са естетически термини, които използвам, нещо, което в някакъв смисъл е онова, което аз перспективно сега се сещам, дефинира като обхващащото. Нали, това е целостта на света. Това е самият факт, че има свят. Самият факт, че има нещо. Самият факт, че има съществуващо, че има битие. И както знаем, най-очудващото за онтологията, като философия че на битието, е, че има нещо, а не нищо. Защото много по-лесно и много по-просто е да няма нищо. Защо трябва да има нещо? Ето, задавайки си въпроса защо трябва да има нещо, един въпрос, който е ненаучен, разбира се, на който науката не може да отговори, един въпрос, който дори за който дори и философията ще каже, че това е безсмислен въпрос, нали? Философията, която се опитва да бъде така позитивистка, емпириска, емпирицистка, ще каже, че всъщност истинските въпроси не са въпросите с защо, са въпросите с как. Това са научните въпроси, нали? Проиграването на онова как работят нещата. Въпросът защо има нещо, е не нищо, е в крайна сметка началото и края на човешкото удивление. И той стои в основата на онова, което е движило човешкия дух да започне да мисли за съществуващото и постепенно, разбира се, да отиде и към някакво научно отнасяне. Аз само за удивлението, обаче, това, което останах с впечатлението и от двама ви, че в крайна сметка, за разлика от любописото, удивлението не е продуктивно. Тоест не е нещо, което в крайна сметка... Не е това целта му. Okay. То няма цел. Може няма цел, но като резултат, нали, можем да видим, че нали, първо може да води към, от него към любопитство. И съответно от него може да се отиде към вече съзерцание и така нататък. Нали, смисъл, имаш много примери. Включая се случай. Нали, смисъл, да, може да се трансформира. Един физик да се удиви от нещо или биолог, да речем, от едно цвете и след това да е посветил целия си живот на този вид цветя. Точно, това даже е много класически път. Нали, клише си. Да, абсолютно клише. Тоест, това не го ли поставя като някакъв потенциално просто по-дълъг път към любопитството? Идеята ми е, че ние ги сложихме наравно любопитство и това нещо. Може да е по-къс път даже. А реално може да ти е по-скоро като паралелно нещо. Не смисъл, т.е. да е първо любопитство, първо нали, това възприятие, след това любопитство. Първо удивление, след това любопитство. Ами много интересно е, че аз се сещам един цитат, който не съм си извадил, но ще го цитирам по памет, от Аристотел, защото разбира се, може би трябваше да кажем, може би по-рано, че за голямата Сократово-Платонова аристотелистка традиция, удивлението е началото на философията, архето на философията и патоса на философията, удивлението. Тоест философията започва и никога не се отделя от това състояние на удивление. Но
в този цитат, за който споменах и сега се сетих за него от метафизика, Аристотел казва, цитирам по памет, и хората започнали да философстват поради удивлението, като най-напред се удивлявали на такива прости неща, като например как се сменят деня и нощта, как се сменят месеците, но постепенно започнали да се питат и за по-значимите и забележителни неща, като например за произхода на всичко то. Това последното е точен цитат. За произхода на всичкото. И всъщност, когато хората започват да се питат за произхода на всичкото, тогава те започват да създават теории. Това са първите философски и протонаучни теории. Такава е теорията на Талес, споменат вече, който ни казва, че архе на всичко съществуващо, начало на всичко съществуващо, ръководен принцип на всичко съществуващо е водата. Всичко е възникнало от водата и така нататък и така нататък. Нали, Хераклит ще каже, че това е огъня, Анаксимена, Анаксимандър ще каже, че това е Апейрона, въздухът и така нататък. Това е така наречената юнийска, древно-юнийска философска натурфилософия. Но защо ти го казвам? Защото виж, по Аристотел, който следва един път, разбира се, на възхождане от конкретното към абстрактното, всъщност първо е любопитството, което по някакъв начин те среща с този свят в неговите непосредствено дадености. Само любопитство или удивление? Удивление в любопитство в нашите термини. Аристотел говори за удивление. Да. Аристотел казва, философията е започнала с удивлението. В началото хората се удивлявали на по-простите неща, като например смяната на деня и нощта. Постепенно те се издигнали и започнали да се питат за произхода на всичкото. Но в нашия термин тук, в нашата терминология, която тук работим, за любопитство и за удивление, се вижда, че всъщност отначало е по-конкретното, но вас, което те сблъсква със света в някакви непосредствени негови дадености, като например смяната на деня и нощта и защо в крайна сметка се сменя деня и нощта, и постепенно, по пътя на абстракцията да кажем, постепенно се преодолява тази фактичност с едно трансцендиращо движение, което е движението на, разбира се, абстрахиращото мислене, и се поставя такъв иначе сериозен въпрос, par excellence философски въпрос, а именно, кое е произходът, какъв е произходът на всичко то, как е възникнало всичкото. И там вече ние сме в порядъка на съзърцанието на битието и на задаването на въпроса за битието. И не случайно Аристотел цитира този Аристотел, цитираното от мен изказване на Аристотел е от метафизика. От неговото съчинение, посветено на онези неща, които са отвъд физическите, на онези книги, които идват след книгите по физика, и онези книги, които задават най-важните и най-сложните въпроси пред човешкия ум, а именно въпросите за битието, биващото, битието, не биващото, битието, същността и така нататък. Да, за мен удивлението има един много висок регистър в себе си, който не може да се удържи дълго. Да, безспорно. И за да го превърнеш в нещо, което работи на ежедневна база, нали, в някаква степен, трябва да го направиш, да го опитомиш до любопитство. Т.е. да го систематизираш, да почне това се, защото, нали, да, днеска ми е интересно, много интересно гледай как изгря слънцето, нали? Не може утре да имаш... пак също, други ден пак също, ами аз стига толкова, пуснете някой нов епизод на това. Не можеш да имаш удивителен бургер. Еми, можеш, ама 2-3-4 пъти, нали, 5 пъти, и после търсиш нещо ново, нали, това нещо се използва много, нали, сега в момента на пазара, нали, т.е. удивлението в някаква степен, то просто не може да удържи на времето. Реално, колко хора възрастни, айде да кажа, защото при децата е по-различно. Това е може би момента, в който децата вместо удивление почват да изпитват или по-скоро да възпитават любопитство, това е момента, в който порастват вече. Любопитството почва да четат книги и така нататък. Не само седат с отворена уста и течаща лига, нали, колко интересно жужи тая муха или пчела. В смисъл, това очевидно ще работи известно време, но в един момент това удивление, този висок регистър, нали, ще става смешен. На 25 години седи с лига и гледа една муха. В смисъл, нещо не е наред. Аз това съм съгласен. Извинявай, че те прекъсвам, обаче да ти задам като въпрос. Обаче какво правим с философията тогава? Защото, нали, претенцията на философията е, че във всяко едно посягане, което е философско посягане към съществуващото, трябва да го има това. Трябва лигата да стои. Аз като гледам си този път на удивлението. Ами точно това е за мен регреса, нали, за което сме си говорили в един друг епизод за играта. Нали, че в философията винаги има един регрес към удивлението. Е, като нали, цяло регрес, да. Е,
Добре, не. Но да, реално това е философският подход, който ти позволява, нали, да възпиташ, нали, някакси, да си управляваш на убийството, нали, да си го ограничаваш, разбира се, докъдето трябва, защото това е етиката в крайна сметка. Да не си бъркаш в носа и после с носа някъде другаде, където не трябва. Но идеята ми е, че когато искаш да запазиш философското в себе си, трябва да имаш някакси изход назад, нали, т.е. възможност да регресираш до удивлението. Т.е. кажеш, това ме е любопитно, ай, ще, и това се нарича примерно в литературата, остранностяване, да речем. Нали, изведнъж нещо, което да, любопитно ме искам да гледам, правя 478 опит, нали, за това какво ще се случи, ако вкарам, нали, еликвоз химическо число, в еликвоз химическо число, обаче при различна температура, като правя всеки път с половин градус, нали, разлика. Да речем, или нещо друго, го повтарям. И момент, нали, за да не стане това бюрокрация просто, нали, някакво повторение, което е механично, нали, някакво калкулация от факти, които аз смеем, нали, на базата на определен критерий. Нали, в един момент, за да запазя себе си в този експеримент, да съм машина просто, нали, ето, описва се пръща даже в експеримент. Нали, аз трябва да имам някакъв излъз назад към самия себе си и към удивлението, което някога, нали, това клише, за което си разказах, ме е накарало да почна занимавам с тая работа. Нали, тоест, без нещото, което ние наричаме вдъхновение, според мен то върви заедно с удивлението, аз много трудно ще разбира смисъл. А това е най-големият въпрос на философията. Тоест, възможността за регрес от любопитство към удивление е начинът, по който аз удържам смисъла си. Добре, тоест, в такъв случай ние не можем да отделим удивлението от емоцията. Защото ти е рано това, което казваш с примера с детето, нали, че то просто него си го тресат емоциите, нали, защото то вижда за първи път, нали, лицето на Валю и то е удивено, или ужасено, нали, но удивено да приеме, че, нали, обаче може да си представяме, че това, което, нали, философите правят, нали, е малко по-утилитарна функция на удивлението. Съответно, там вече си е тръгнало усещането. Нали, в смисъл? Като, то е малко като с брака, сеща се, смисъл... Не се сеща, но може би Стоян трябва да се сети. Не, защото, нали, удивление там, удивлението умира в един момент. В началото имаш това емоционално удивление, нали, този човек и така нататък. 10 години по-късно пак можеш да имаш удивление, ама не е също. Нали, смисъл, това е предвид, нали, като различаване. Нали, като... Тоест някакво опитомяване. Някакво, точно. Даже не опитомяване, да кажем, може би всекидневяване. Уравняване. Уравняване. Има го това в патоса. Обиране на емоциите. Но аз си мисля, че в удивлението има тази обраност на емоцията. Значи, удивлението е по-скоро нагласа и настройка към съществуването. Тя е диспозиция, разположение спрямо начина, по който светът ти се явява и начина, по който светът ти се дава. Според мен, то не може да се практикува постоянно. Ние не можем... Състоянието на постоянно удивление... Само при използване на специални наркотици. Състояние на ступор. Но това е състояние на ступор. А състоянието на ступор е всъщност онова, което е точно антифилософски, антинаучно и така нататък. Напротив, това състояние на ступор би било една потъналост в непосредственото, в представата, една удавеност в сетивното и никаква възможност човек да извърши онези трансцендиращи движения, онези движения на рефлексията, в която става и двойна, и тройна рефлексия и така нататък, чрез които движения той може за момент да се отдръпне от съществуващото, за да може то да му се яви през образа или образ не е точната дума, но може би да му се яви през вида, през феномена на това, че има нещо, а не нищо и че има нещо наречено битие. Защото пак казвам, за мен лично, може би най-удивителното в философията е наистина въпроса за битието. Това, което казвам, повтаря всъщност нещо, което е известно от самата история, от самата дълговечна история на философията. Но този скок, това движение, тази възможност за отстъп в страни е онова, което движи философско, независимо към коя точно реалност то посяга. Дали е социалната реалност, дали е реалността на отношенията, дали е реалността на битието или на тези на реалиите на метафизиката. Няма значение. Въпросът е, че това, което движи патосът, откъдето се заражда всичко, е всъщност именно това, това състояние на удивеност. Да. Когато не е стопорозна удивеност, тя може да кажем активна пасивност, така бих го казал даже. Активна пасивност или пасивна активност, нали? Която дава възможност продуктивно вече човек да схване, да долови, да вникне в нещата. И все пак съгласен съм, че има обиране. Нали, удивлението не е някакъв екстаз. Не е
амок, нали, смисъл, или нещо, което извън контрол, нали, смисъл, напротив. Нали, то е точно това разбиране, нали, на света, съпреживяване, съотнасяне към него, отнасяне към нещо, което съзрецаваш, и едновременно с това затваряне на обратно. Нали, то е една имплозия, след като, нали, си осъзнал, нали, света. Но аз смятам, че все пак първична за него е емоцията, това, което и Любо попита. Нали, реално философия без емоция би била точна наука. Нали, смисъл, честно казано, това, което най-много за тук, да няма обидене, ама те не наслушат. Тук сме само тримата. Нали, никой няма да чуй. Единствено е епистемолозите са такива. В смисъл, тя ги възприем точно като такива. Аз знам, нали, да. Кого каза да не слуша? Той каза да не, да не слуша. Аз се сещам кой... Философия без, нали, емоция. Нали? Трябва да изключим си. Реално това е, да, как да кажа, ужас. Това е моят ужас. Нали? Аз не искам такава философия. Нали? Разбира се, всеки има право на всяка философия. Но, и това е хубаво в философията. Но някакси емоцията може да обрана и всичко останало, но тя трябва да удържи в себе си, включително през някакви форми на регрес, тази емоция. Тази емоция всъщност позволява аз да възприема света не през конкретно сетиво, нали, да наблюдавам пред микроскопа, нали, да речем, или да слушам със слушалка, а с цялото същество. Нали, емоцията е нещо, което преживява тялото ми. Нали, това е нещо, което аз преживявам в процеса на тази, аз се бих нарекал наистина по-скоро активна пасивност, нали, но не толкова колкото пасивна активност, но това едва ли е толкова важно. И от това, тази емоция ми позволява всъщност да създам този свят. Иначе ще имам обект конкретен, ще имам температура, ще имам цвят, ще имам най-различни неща, които наблюдавам и изследвам. Но за да дам свят, нали, на всичкото това нещо, което съзерцавам, ми трябва тяло, а тялото ще ми го затвори в едно общо, нали, и ще го сподели след това със света, именно емоцията. Тоест тази емоция в удивлението, според мен, е същностно важна. Без нея, без тая емоция и без тя да е някакъв, нали, неконтролируем, пак казвам, нали, изтъп навън, нали, аз не бих могъл да удържа удивлението като основа на философия. Но в това, което казва Стояне, има два проблема съществени, само, според мен. Поне, поне два. Единият е, когато ти каза, нали, философията без емоция е точна наука, аз веднага в ума ми отговорих на това, вероятно от позицията, така, на нашите колеги епистемолози, които биха казали, ами даде обаче философията плюс емоция и литература. И всъщност това не е само тяхна позиция, и това е позиция и на, да кажем, представете на Виенския кръг. Да, те също работят, разбира се, епистемологично, но представете много други школи и направления, кой ли не го е казал това нещо в история на философията, че всъщност тогава, когато ти имаш емоция, имаш и образи, имаш и това, къде е границата между философското и литературното? Тогава, кое ти гарантира, че онова, което правиш, е философско? А ти мислиш, че има граница? Това е само да кажа... Добре. Ще се малко, ще отговоря. Аз мисля, че има, да. Да кажа и второто, което ми хрумна. И второто е опасността от психологизиране. Аз като психолог, все пак аз съм, в някакъв смисъл, с това се и занимавам и работя и в това, и имам, нали, някакво отношение, което е психологическо отношение към тая реалност, т.е. имам предвид отношение на науката, психология или на психологическия дискурс, бих казал, че тук виждам риск от това да се психологизира. И това е нещо, срещу което Хайдегер, например, много ще настоява, когато се опитва да спаси удивлението като патос на философията, т.е. се опитва да го спаси като такъв тип нагласене, което дава възможност да дочуеш зова на битието, каквото и да значи това. Това не е очевидно, не е очевидно ясно. Очевидно не е очевидно какво значи гласа на битието, но във всеки случай аз мисля, че Хайдегер е прав да поставя въпроса именно за това, не рискуваме ли, ако твърде много свържем удивлението с емоционалността, ние да психологизираме, да психологизираме тази работа. А психологизирайки я, това означава, че ние неминуемо я свеждаме до някакви вътрешно, може би вероятно, идиосинкразии на личността, до някакви моменти от нейното формиране, възпитание, до някакви вътрешни конфликти, които тя може би носи, и така нататък, и така нататък. Един философ би реагирал доста остро на това. И това по-скоро ти го задам като въпрос последното, а след това ще кажа, може би, за първо. Ти каза много, твърде много да не го свързваме. Значи аз не говоря за твърде много, нали, даже не говоря и за много, но за мен, нали, честно казвам, не мога да се представя човешка дейност без емоции. Не мога. Дори чат GPT, първото нещо, което трябва да емитира, нали, е емоция.
Иначе аз няма да говоря с него. Е, как да не можеш? Добре. Кой? Хората, които всекидневно работят някаква работа, да кажем някаква чиновническа работа, това е включително карикатурната представа за чиновника, който е въплъщение на една, ти знаеш, формална рационалност, да, една бюрократична рационалност, която решава тотално без емоция. Мога да ти подам, мога да ти подам същото по отношение и на съдията. Най-малко това е една проблематика, в която ти си работил. Имаш отвращение от тази, така да кажа, монотонна работа, която връщаш. Дали? Еми да, и затова, нали, системата каза не. Нали, смисъл, ти искаш да го върнеш на хората, които се опитват, нали, нещо да изкопчат от тебе, нали, като автомат. Според мен няма човек, който да може да съществува без емоция. Съдията, който трябва да съди. Съдията, който трябва да съди без емоция. Няма такъв съдия. Аз не казвам, и, че. И слава Богу. Аз не казвам, че. Не, аз не казвам, че има. Подкаста го говорим подред. Аз не казвам, че има, но, да, но препращам към този императив. Да. Че съдията е въплъщение на закона и той трябва да съди по вътрешно убеждение. Да. Но каква е работата между, каква е връзката, извинете, между вътрешното убеждение и емоционалността? Огромна. Връзката е, според мен, е конститутивна. Според мен не трябва да я има, обаче. Няма такива хора. Тогава това означава, трябва да заменим хората, съди с апарати за кафе. Знам. С процеси. Да. Да, ама и това, не, между другото, не е okay. Това между другото е разликата между прецедентната и континенталната правна система, защото в прецедентната правна система, понеже съди общността в някакъв смисъл, тук опростявам, но в тази общност има опит, който е емоционален, който се споделя и така нататък. Но в нашата, където съдията е някакво въплъщение на закона или трябва да бъде такова, там е проблематично това дали той има емоция, но това е друг въпрос. Да. Аз ще използвам само един коментар. Това препраща към баналността на злото, мога да ти подхвърля за това дали Айхман е имал емоции или е нямал емоции. Хан Арен казва, че той няма емоции. Всъщност обаче има множество свидетелства, които казват, че той всъщност е бил антисемит и така. Банановство. Не, в смисъл, съдията не е въплъщение на закона. Той е преди всичко въплъщение на самия себе си. Той е въплатен субект. Нещо, което днес съм се занимавал и съм мислил много върху този въпрос. Смятам, че докато имаш тяло, което се движи по някакъв начин, дори да си в трайно вегетативно състояние, в кома, ти имаш емоции. Т.е. това са едни процеси, които, нали, в някакъв начин, и това нито се страхувам от психологизиране, нито се страхувам от литературизиране на философията. Напротив, аз смятам, че това са два аспекта, които са абсолютно задължителни на всяка човешка дейност. Нали, включително и на философията. Тя няма как да съществува като философия, нали, като човешко нещо, нали, ако не съдържа в себе си именно такова, нали, такъв психологически компонент и такъв компонент, айде да го наречем, на литература. Защото дори простия, ще кажеш, текст, нали, на една конституция, даже сега говорим за конституционна семиотика и много такива въпросни, въображението, за символното въображение за една проста дума, каквато е включено и конституция, да, една думичка взем. Конституция. Ами, значи, като я кажеш, просто ниво въображение, ини емоции, едно чудо, пол, и почват ини емоции, нали, джендър, не дай си Боже, тук ще избухнем. Тоест, ние можем да водим разговор за тези неща. Както психоанализ да би казал, това могат да бъдат означаващи, които се разкриват в едно изследване психоаналитично на конкретния субект. Тоест, това психоанализ да може навсякъде да влезе и да разкрие всякакви процес, защото не е. И това е проблема според Попър. И това е проблема според Попър. Ама е напипал нещо, което винаги съществува. Има го. Просто не може да избягаме. Докато имам въплатеност в човешко тяло, аз имам емоции. Емоциите са начинът, по който тялото ми казва за себе си. Това е. Аз така го възприемам. Аз съм съгласен. Добре, но да се върне, може би, все пак в коловоза на разговора. Иначе с това съм... С това съм съгласен. Искам само ги вържа, между... Айде! Искам напълно да вържа удивлението с... Кой ще го вържиш? С съзерцанието. Само да се довърша. Това не, исках просто да кажа, че очевидно има разлика между това, което се нича удивление, и това, което се нича гняв, щастие, ревност. Защото ти знаеш, има първични, вторични емоции. Удивлението не е никой от тях, макар че има изненада, примерно нещо такова. Не е такъв тип. Но искам да кажа, че очевидно, когато говорим за удивлението като емоция, очевидно трябва да сме прецизни по отношение на това каква точно емоция и какво представлява тази емоция. Дали тя е непосредствено телесна, защото има емоции, които не са свързани непосредствено с тялото, има други, които са много по-свързани. Да кажем, една завист, но това е друга въпрос. Да, завистта, не е емоция, ревността. Просто е свързана с емоционалността на човека. Не е емоция. По-скоро предполага нагласяне, ситуиране или някакъв въплатен опит, който е опита на взаимодействие с други тела. Да.
и с езика, който свързва тези тела. И дори без език може да имам, според мен, удивление. Нали, при детето е очевидно това нещо. Защото то е вписано вече в един език. То предстои да влезе езика, да влезе в него. Okay. Да. Едно нещо, което просто ми направи впечатление, може да не се вържат, но просто на мен ми направи впечатление, че нали, казахме, че при съзърцанието имаш, нали, имаш тази идея за общия поглед, нали, през божественото, нали, така че да видиш, нали, наистина цялото нещо в неговата цялост, така нататък. Същевременно, като го погледнеш през удивлението, има и в двата коловоза, и в научния, и в малко по-такъв духовния, имаш също удивление, което ти е, може да се охарактеризира като такова, като космологична перспектива, нали? Като някаква свързаност с цял... Ти... Холистично. Ти пълно по този начин гледаш, да кажем, слънчевия там залез или съответно слънчево затъмнение, за да имаш баш удивление и така нататък, че ти усещаш, че си част от нещо малко повече. Не? То почва да те връзва по някакъв начин с нещо, което, нали, според зависи от коя страна на реката си. Дали тук казваш, да, аз съм общо с Сирената и така нататък, или тук съм общо с Дядо Боже. Нали, смисъл, зависи от къде идваш. И съответно тук има някакъв паралел, който не мога да го вържа перфектно, но ми изглежда, че има нещо общо с съзърцанието. Нали, смисъл, явно има някаква такава космологична перспектива, към която ние клоним, първо за да анализираме и второ за да преживяваме, нали, това, което наблюдаваме. Аз, ако искаш, искам да... сега ми хрумна нещо. Добре, можем да го кажем така. Удивлението е синтетично, то е свързващо. Априорно. То препраща, не знам дали априорно, но и ти веднага реагира априорно съждение. Да. По Кант. Да, удивлението е синтетично, насъбиращо, то ни дава насъбраността, бихме казали, на съществуващите, на биващото и по този начин откровява нещо за битието. За това, че битието е различно от биващото, разбира се, за това, че всъщност нещата са тук, те са събрани така пред нас, в някаква цялост, те зовът, ние се отнасяме към тях и така. Това е удивлението. Някак си по-друго е сякаш любопитството, което е аналитично, то е разчленяващо, то опитва да прокостави граници, то опитва да раздели нещата. Но къде е точката, в която те двете се свързват, която е в някакъв смисъл точката на съзърцанието? Според мен това е въпросът. Защото и при удивлението, и при любопитството, човекът изпитва и преживява вътрешно в себе си една празнота. Тази празнота е празнота на едно желание, разбира се, което се поставя на разума като въпрос. И това живеене с въпроса в себе си е онова, което всъщност през цялото време те държи в такова състояние на съзърцание. Защото съзърцанието, трябва да кажем, то е някаква особена успокоена напрегнатост, овладяна напрегнатост или напрегната овладяност. Но този момент с напрегнатостта е именно от тази въпросителност. И тук, според мен, е правилно това, което и вече го казахме. Го психологизирах през тялото. Не, психологизирах го през тялото. Напълно съм съгласен с това. През въпроса, който ние носим със себе си. През желанието. Или през желанието. Но не, психоаналитизирах го, не го психологизирах. Има разлика между двете. Има разлика между двете, но да не казвам. Но според мен те се свързват. Не знам, ако вие... Да. Според мен именно това е точката на свързване на удивлението и на любопитството. Въпроса, който нося и който ме кара да вземам отношение. Да се съотнасям и да съпреживявам. Това може да бъде свързано и с една много голяма тема за индивидуализма. Нали, за това, че ние в някаква степен точно на база на някакви синтетични, така да се каже, предпоставки, аналитични, извинявайте, предпоставки се отделяме, за да може да се обособим и да се съхраним като субекти, от които, нали, и тяхната свободна воля зависи какво ще правят. Тоест, в някаква степен съзерцанието е антииндивидуалистично, тоест
Да, то ме събира като субект, но като ме разпръсква в света. Нали? И нали, точно тая динамика, тая двупосочност на движението и на пасивността и на активността в него, реално създава този свят. То, със сигурност има някаква празнина, за да стане това движение в мен, но така празнина има и в света най-вероятно. Тя може да е моята празнина, може да е неговата, може би няма никакво значение дали е моята или неговата. Нали, това точно преодоляване на индивидуалните граници в съзрецането, едновременно с тяхното запазване, т.е. най-малкото релативизирането им, е нещо, което може би така, как да кажа, актуализира моята въплатеност в един емоционален аспект, за който аз държах. Нали? Т.е. удивлението ме актуализира. То казва, ти си жив, бе, гледай какво става, обаче не си само това, което си. Нали, огледай се и ще видиш колко по-голям е залога от това, примерно, за което преди малко си мисли. Колко часа беше. Нали? Събери тези всички парченца, на които се е разделил този свят и виж какво чудо е наистина. Нали, реално, и затова това не мога да го поддържам, защото ако го поддържам така, аз реално няма да ще изглеждам тотално неадекватно за света, който е аналитичен. Нали. В крайна сметка и той държи на това аз да съм индивид и да съм обособен като Стоян Ставро, а не като нали, някой надрусан тинейджър, нали, който се възхищава неясно защо и от какво. Нали, тук има и съмнение някакво в крайна сметка. Защо го прави това нещо. Така че за мен нали, това не знам дали ти звучи психологизиращо това. Не, това вече не ми звучи. Не, той предишното не ми звучеше психологически. Това има риск. Просто има риск за това да се каже, бе, добре, това е някаква емоция, пак нещо вътрешно, идиосинкразно и така нататък. Според мен, реалността, за която ние говорим тук, е онтологична реалност. Онтологична. Тя касае живота в неговата най-дълбинна сърцевина. И в този смисъл аз искам да ви насоча вече към това, което ми се струва много интересно. Това също беше едно откритие от тази книга, която се казва пак Амотревата на телата. Тя е доста сложна, интересна книга, много-много така богата книга на идеи. Няма сега да преразказвам за какво става дума, няма дори да кажа каква е тази прочута употреба на телата, която се явява в заглавието, но искам да кажа, че вътре има една глава, която се нарича Живо съзерцание. И тя е посветена на един, на пръв поглед, вероятно интересен само за специалистите, но всъщност аз си мисля, че интересен и за всеки, който се мисли върху тая проблематика, проблематиката на съзерцанието въпрос, а именно върху това, че при неоплатонизма, чийто най-голям представител е философът Плотин, се осъществява, Агамбен забелязва, една особена трансформация, която се състои в следното. В класическата традиция на Платон и на Аристотел, особено на Аристотел, винаги е била налична една връзка между разумът и живота. Има едно прочуто определение за това каква е връзката между живота и разума в метафизика, което гласи, че животът също е в Бога, защото актуалността на мисленето е живот. Богът е актуалност, а действието само благодарение на себе си е неговият живот, който е прекрасен и вечен. Аз ще ви насоча вниманието само върху една част от изречението, а именно актуалността на мисленето е живот. Или в друг превод, действителността на мисленето е живот. Това означава, че самата енергия на мисленето, тя вече е живот. И това е нещо, върху което изследователите много са се спирали и така нататък. Какво се случва при Плотин? При Плотин наблюдаваме едно обратно движение, при което самият живот се оказва импрегниран с мислене. Тоест, взаимовръзката се обръща. И при Плотин в Енеадите ние стигаме до една ситуация, в която съзерцанието вече изобщо не е присъщо само единствено на човека, като разумно живо същество, а е присъщо на самият живот изобщо. И ще си позволя да зачета и после може и да го обсъдим. Върнахме се при козите. Ето какво ни казва Плотин. Целият живот е в някакъв смисъл мислене. Само дето едното мислене е по-смътно от другото, също както е и при живота. Най-ясният живот е най-виш, а най-първият живот е едно с най-първия ум. Така първият живот е и първото мислене, вторият живот е второто мислене, а последният е последното. Значи всеки живот е от този род
и е живот на мисленето. Само че хората различават лесно видовете живот. Тук пояснявам растителен, животински, разумен, както те са разграничени от Аристотел в De Anima за душата, а видовете мислене не различават. Ами едно признават за мислене, пък друго съвсем не признават, понеже изобщо не си задават въпроса какво изобщо представлява животът. Тук трябва да подчертаем, както отново показа нашето разсъждение, че всичко съществуващо е съзерцание. Ако следователно най-истинният живот е животът на мисленето, а то на свой ред е най-истинното мислене, то най-истинното мислене живее сиреч съзерцанието и съответното му съзерцавано, съживеещо и живот. И двете всъщност са едно. Това означава, че всъщност растенията съзерцават, че животът е едно живо съзерцание, че животните съзерцават, че всичко съзерцава. Защо? Защото всичко е пронизано, и това е една идея, която е свързана и с стоицизма и стоиците, всичко е пронизано от този ум, от този логос. И включено в него, то носи в себе си това отнасяне, това изстъпване от самото себе си, което изстъпване е собствено и живота. Ние знаем това, че той си проправя път навсякъде, той разбива там, където е неживото, и прокарва вътре, и изниква, и така от скалата изведнъж лека по лека се появява, нали, цветенцето се появява, стъбълцето и после цветенцето. По този начин ние виждаме, че всъщност самото мислене е живот, а животът е съзерцание, така, защото двете всъщност са едно. И това е една идея, която всъщност защо Агамбен я развива тук, опирайки се на Плутин. Чрез тази идея Агамбен ни казва, Плутин за първи път открива, разбира се, преди него има други, след него има още, има други също така, но открива един живот, който не може да бъде разделен от своята форма. Нали, това е голямата тема на тази книга, е свързана с формата на живот. Това е един живот, от който не може да се прокара разликата между политически окачествен живот, биос, и прост, гол, природен живот. Онова, което, впрочем, в лагерите бива изолирано, бива включвано чрез неговото изключване и така нататък, и така нататък. Е, един такъв цялостен живот, един такъв единен живот, живот, в който не е възможно никакво разделение, е именно антиципиран според Агамбен от Плутин, който ни казва, че растенията, за разлика от Аристотел, за когото те са неразумни, те са безсловесни, те са най-нищото съществуващо, нали, при Плутин растенията всъщност съзерцават, животните съзерцават, в смисъла, че те са включени в тази енергетизираност, одействителностеност на мисленето, която всъщност е този свят. А те свят. Гол живот ли са? В този смисъл? Не, те са само, там изобщо няма гол живот. Изобщо няма. Това, няма такова разграничение. Това са благодарение на съзерцанието, благодарение на тази фигура на живото съзерцание, всъщност отпада това фундаментално разграничение между биос и дзое. И това е живот, който наистина живее отвъд, защото живее своята собствена живост и нищо не може да му отнеме тази живост, нищо не може да я опредмети, нищо не може да я превърне в гол живот. Ако го отрежа и го направя букет, както и да е, да. Аз срежа в този подкаст. По-скоро... Ти вързваш. Това не ли? Лозар. И кълца ми няма значение. Да, кажи. Тук не се ли използва, смисъл, само аз ли го мисля това, не се ли използва като заменка съзерцанието на съзнание? В смисъл, не е ли някаква просто странна версия на панпсихизъм? Примерно панкогнитивизъм практически. Да, точно за панпсихизъм. Това е. Всъщност е това. Не, не. В някакъв смисъл е това. Наистина става дума за панпсихизъм. Но когато Плутин говори за съзерцание, той има предвид не просто съзнание, защото той ще да го каже, но той има предвид именно това съотнасяне постоянно. Съотнасяне на едното към многото, на онова, което е създадено, към онова, което го е създало. И затова, когато се говори за първият ум, нали, най-виш, най-първият живот е едно с най-първи ум, когато се говори за най-първи ум, разбира се, говори за световния ум, за единното, за онова, откъдето проистича, онова, от което проистича всичко. Така че, в този смисъл виждаме как действително изведнъж съзерцанието се оказва присъщо на самия свят. Всичко съзерцава. Аз си давам сметка, че тази перспектива, тя от наша гледна точка изглежда фантастично, фантасмагорично, можем да кажем, може да кажем, изглежда литературно, но всъщност, от друга страна,
имайки предвид съвременните движения в екологията, например, имайки предвид идеята, че всъщност панпсихизма и холизма и пантеизма не са чужди на множество в момента сериозни, даже някои от тях би казал философски концепции за живота и за съществуването, в крайна сметка може да се окаже така, че ние наистина се завръщаме към миналото, към един представител на високата традиция като Плутин, за да разберем по някакъв начин това, което се случва и в настоящето. Това, че природата е пронизана от съзнание, от това, че всичко е свързано с всичко, че всичко се отнася към всичко. Това е, според мен, изцяло зелена идея, свързана с екосистемното мислене, така да кажа. Защото ти не каза връзката на, с едното, с многото, аз бих казал връзката с всичкото. Точно така, всичкото. Всъщност то за всичкото става дума. Да, с холбионта. Еми да, точно. Да. Еми, реално нали, нищо не може да съществува само по себе. То може да бъде анализирано като такова, но реално е част от нещо, което даже не разграничава него от средата му. Нали? Защото средата му това е то. В някаква степен. Така че нали, този пан и каквото идея след това, реално ни е много нужен. И то е тази корекция на индивидуализма, за която нали, аз се опитах някакси да вкарам съзрецанието в някакво противоречие с водещата. Защото сега наистина е доста опасно, ако минаваш на Лъвов мост, или пък на Орлов мост и да съзрецаваш червения светофар. Нали, смисъл, това е опасно. В този смисъл съзерцанието наистина е нещо опасно в нашия подреден свят, в който нали, аналитично сме разделили нещата и знаем какво трябва да правим. Какво... То е опасно и в правото между нали, съдията, представете си какво прави. Нали, Тренчил се, нали, те го разпитват свидетели, какво правиш, той айде да ни кажа, че се втренчил, съзерцавам. Какво съзерцаваш, извинявай, какво точно съзерцаваш? Твоята работа е да внимаваш. Да, да. И тук имат. Тук се противопоставят. Съзерцание, внимание. Да, и вниманието е част от любопитството. Нали? Той е много любопитно. Е, че да питам нещо, което не е по закон. Тук не ме интересува, ама ми става много интересно. Тупа, що убива, да му се. В смисъл, по този начин точно. Нали? Колко интересно. Виж, в смисъл, как изключването и включването, това бих казал дори в някаква степен включване, някакъв литературен режим на съдията. Аз нямам никакви проблеми с литературата. Имах преди, мислих си, че правото не е допускано. Всъщност, след дълги колебания и критични разсъждения, смятам, че има много място на литература. Да, и съзерцание. Но много литературно ми изглежда наистина един съдия съзерцава в залата. Това е направо начало на някакъв разказ. Нали, разказ за правото, което не търпи разказ за самия себе си, за самото себе си, знаете, защото право трябва да е исторично. Нали, то е тук и сега, и винаги, и за всякога. То няма происход. Нали. Нали, това е много важно да го залечим. Литературата му дава. Римско право, как така? Римското право си е история за друго, не е българското право. Нали, римското право, някой мога ти го разказва, нали, никога не може да, нали, един съдия говоря на съден, за там, където няма да ти послужи. Правото, няма ти послужи. Какъв е това римско право? Това е теорията, да, това е юриспруденцията. Ако цитираш нещо на римски език, това пак е литература. Това е пък, може да е правна литература. Но е литература. Както и да е. Съзерцанието, според мен, е наистина нещо, което вкарва литература навсякъде. Нали, бих казал най-накратко радикално. Вкарва една здравословна доза литература. Нали, в всичко, което нали, в крайна сметка си заслужава. И аз нямам никакъв проблем с тая доза литература, даже ми трябва повече, защото да, някъде тая доза литература е опасна на Орлов мост, докато гледам червен светофар, но пък. Мога да се пусна под друга форма и дори там мога да слушам музика. Да един проблем обаче, което, в това, което казваш, но един от само един ще експлицирам, макар че те са много, както стана ясно, за самия тебе, но в такъв случай, как можем, да, естествено, но в аз и затова го казвам, но в такъв случай как можем да не трябва ли да сменим дефиницията за литература, защото ако литературата работи през някакво измислене, това имам предвид, ако кажеш, че удивлението вкарва, че съзерцанието вкарва литература, това можем да означава ли, че съзерцанието вкарва измисленост? Със сигурност един философ, не би се съгласил в това. Абсолютно. Абсолютно вкарва. Значи правото е само това. Вкарване на фикции. Това е от началото до края на правото. То работи с факти, но всъщност всичко, което създава заради тия факти са фикции. За толкова фиктивно е правото, че просто но е лишено от разказ. Т.е. съм лишил се. За правото е така, да. но ти каза съзерцанието е онова, което вкарва литературност. Да. И мене по-скоро тази връзка тук ме хвана. Представи си, да, в крайна сметка не е ли... То може да предполага към измисляне, то може да предполага конструиране или реконструиране или теоретизиране. В крайна сметка, дори да кажем теорията на Дарвин за
еволюцията може да се види като някакъв разказ, в който се разказва за откъде сме тръгнали, къде вървим, не е ясно къде ще стигнем, но има някакви отворен етапи, отворен края на този разказ. Да. Но това е едно. Съвсем друго е, ако ние схванем идеята за това, че всъщност удивлението ни предразполага да витаем в облаците, в лошия смисъл на думата. Значи, кой е лошия смисъл на думата? Аристофан в облаци, в пиесата на Аристофан Облаци, се усмива Сократ, който именно ходи по облаците, тя затова се казва и облаци, и там философията е свързана с нали, това, което... Между това е много странно да се каже за Сократ, защото Сократ е един от най-приземените философи, които нали, той е такъв, който пита за абстрактното, да, за общото и така. Говори за вадичари. Да, но говори, но говори с вадичари, търговци, корабостроители и така нататък. Да. Ами всъщност, виж, аз даже не знам дали това нещо като адвокат на дявола ми го задава, защото почти съм убеден, че ти нямаш проблем с литературата. Не. Не знах как. Почнах се съмнявам, защото си доста консистентен нали, в проблемите, които ги слагаш на масата. Но нали всъщност, за мен геометрията изглежда като литература. Значи аз скоро... Като литература. Абсолютна литература. Нали, сега това е малко... Но аз, в смисъл, бях въвлечен, така да се каже. Аз последните 10 минути не знам какво се случва. Ами, какво се случва? Но ще впича по леко. Въвлечена в един урок за седми клас, нали? Няма да казвам в към контекст, но там четах за хорди, за концентрична окръжност и така нататък. Аз супер беше интересно, дори думичките, които използват. Те там има епитети, има алегории, има. Но толкова художествени похвати в тази геометрия. Виж само как си кръстяват нещата на център, па не знам, в смисъл във всичко, в една окръжност има, според мен, огромна литература. Да, в смисъл, аз през цялото време виждах като някакъв интересен разказ, нали, за това, което се случва пред мен, нали, четейки някакви дефиниции и думички, термини, които охарактери. Защото ти наистина не мога да говориш за една окръжност, ако нямаш поне 15 думички, нали? Изключително любопитни, наистина. Така че в някаква степен има ли език? Ние сме в литературата. В литературата от всякъде. Айде с един от двата, колкото искаш крака, колкото имаш, толкова си вътре. Реално няма как да избягнем от тази фикционална. В крайна сметка, явлението какво е? Тая пан, всичко еди какво, всъщност какво е това? Една фикция, може би, в крайна сметка. Една красива история. Дали? Защото, смисъл, това, което е финалният продукт, е обяснителната част от нещо, което е измислено, е историята. Но самия акт на измисленето на нещо, в смисъл, аз мога да си представя, че ти може да имаш нещо, което ти е изцяло абстрактно, което ти нямаш думи в главата си, когато измисляш нещо конкретно. Особено когато говорим за изобретяване на нещо или някаква теоретизиране на нещо и така нататък. Но в последствие ти, когато го въплатиш вече това нещо, когато си го разпишеш и когато си го обясниш, и особено когато го обясниш на някой друг, тогава вече идва литературата. Но не съм сигурен, че тя живее по дефолт. Тя е била преди това. И след това. Как ти дойде това нещо в главата? Никога не си говорил, нищо не, изведнъж ти дойде в главата. Ма и това не е всесвен съзърцание. Аз това се опитам да ти кажа. Може, литературата не е само съзърцание сега. Къде-къде, но според мен в съзърцанието има фикционалност. Нали, има цял тая, така да кажа, красив разказ, който в някаква степен аз следвах в разговора с вас. Нали, реално е литература, на някакво удивление, някаква философия. Не казвам, че няма принципно, просто казвам, че мога да си представя варианти, в които няма литература в серия неща, които ти можеш да се съзърцаваш. В смисъл, не виждам, що е задължителен реквизит, просто това казвам. Аз също мисля, че в някакъв смисъл, ако искаме да удържаме философския корен на съзърцанието, ние по-скоро трябва да имаме предвид действително по какъв начин се удържа множеството на съществуващото чрез понятия, как се създават понятия, как се работи с понятията. Все пак аз съм съгласен, че понятията крият в себе си и метафори, и метафорите от друга страна може да бъдат понятизирани, а понятията могат да бъдат метафоризирани. Има сложни динамики между тези два, така да се каже, концептуални инструмента. Концептуални инструмента, макар че метафората също може да е концептуална, впрочем има такава теория, нали, Кафи Джонсън, тя много прочута метафори, чрез които живеем, където се говори за концептуални метафори. Но искам да кажа, че и това може би е разликата, която. Това е разликата, която, на която аз казах, че ще ти отговоря, нали, за ти като ме попита литературата, не е ли философия. Ами може би. Действително понятията и понятийното е нещо, което философията държи за себе си, докато образите, емоциите е онова, което сякаш принадлежи по-скоро на литературата. Но съм съгласен, че между двете има постоянен пренос и при добрите философи не може да няма литература. Това може да се види дори и при философи, които на пръв поглед изгледат
твърде далеч в литературата, като Витгенштайн, като Хегел и така нататък. Виждаме, че в тях всъщност има част от тяхните философски съчинения са много силно импрегнирани с дадени образи. Нали, да кажем, при Витгенштайн мистичното е това, че светът е, а не това какво е. Цитирам по Майн, това, че светът не се казва какво е, че се показва и така нататък. При Хегел също ги има тези неща. И обратно, добрите литератори, от друга страна, те не могат да бъдат лишени от философичност. Така че има постоянно препращане между образното и понятийното, между философията и литературата, и разбира се, това е начин на съществуване на дискурса. И едно от съвалките между тези две неща се нарича удивление. Според мен. Да. Удивлението е точно тая сувалка между двете, която прави възможно и двете в крайна сметка. Нали, за мен, нали, дори Платон, нали, писал диалози. Нали, о, при Платон това е изключително. Да чу, при Платон е изключително. Това философия на литература. Да, да, да. При Платон безспорно този бих казал митологичен, в смисъла, че митос означава разказ, а логос, нали, е познанието и това, този митологичен стремеж, това митологично желание, това митотворящо желание, в смисъл, че създава митове за света, разкази за света, визии за света, на които ние можем да се удивляваме и в които ние можем да, с които можем да диалогизираме. При Платон това е изключително експлицирано и по някакъв начин то представлява и вечен образец за всички, които искат да се занимават с философия, всички, които са заразени от патоса на философията, и поради тая причина, според мен, изправо се казва, че цялата западна философия е бележка под линия на Платоновите диалози. Съзрецание под линия на Платоновите диалози. Да. Ами, гледам с часовника и аз го съзрецаваш ли го или го гледаш? Съзрецавах го до сега. Ето, между другото, има някои неща, които не успяхме да засегнем. Не знам, нали... Ми кажи да, давай. Искате ли да направим един такъв lightning round за финал, нали, 5 минути? Защото има някакви неща, които пълно за мен не знам как да ги свържа с тия понятия. Примерно, нали, направихме тая връзка, поне аз се направих за себе си, нали, където е не само на съзърцанието с нали, това да събереш нещо в главата си, нали, да го разрешиш и да имаш някакъв достъп до нещо, което ти е възвишено и така нататък. Mm-hmm. Не само удивлението, което е прекурсор към любопитството, което пак отива към това нещо, а съответно, че то може да не ходи само нагоре, така че, нали, да си такъв, нали, да идва някакъв хюбрис. Не искаш да го решиш този проблем, да го направиш това нещо и съответно ти да иземеш ролята, нали, смисъл на, там, на божественото. А съответно може да има обратния ефект. Нали, може да си представиш, че ти биваш, нали, ако, що не е сломен от цялото това нещо. Пълно, ти можеш да съблюдаваш сарената и просто да се чувстваш нищожен. Минимален. Това е възвишеното. Нали, то може да те направи малък или може да, нали, да благовееш към това нещо, чувствайки се отново, нали, част от това нещо, но отново знаеки своето място. Нали, ти да бъдеш сложен на своето място вследствие на това, което е света. Нали, просто тая висяща връзка ми остана. Това е много въпрос за съзрецанието отдолу, нали? Да. Което дали е съзрецание, може ли да оцели? Да, и удивлението, реално. Дали може да ти е такова нещо? В смисъл, дали може това да ти е води? Това е страхопосчитание, обаче, нали, казахме, благовение, нали, това е преклонение пред страшното, бурята, която се развива, и аз гледам отдолу. Нали, пак е някакво, между другото, литературата може да ни помогне да съзерцаваме възвишеното. Нали, по начин, който не ни потиска до такава степен, че да ни унищожи, нали, да ни смачка, както, нали, доколкото разбрахме, нали, това, което каза. Нали, че има нещо, което като го гледаме, нали, направо. Приключвам да себе си, да, реално. Не се разтварям, това не е моят свят, извинявай, тая буря. Но, нали, ако я видя през едно платно, това е моят свят, това го има в моят свят. Тоест литературата ми помага в някаква степен да гледам, тоест да се зарецавам и отдолу. Mm-hmm. Нали, това може да е фикционално, нали, наистина, но защото тая буря не е буря. И това, на което се зарецавам, не е буря. Но аз виждам буря. Нали, и се зарецавам буря. Това е хем буря, хем не е буря. Нали, кое какво означава, че, нали, сме изправени пред лите? Буря без буря. Една приятелка, между другото, дъщеря и се казва Буря. Вярно. Той е доста яко. Буря. Да. Но точно на място го каза, да. Да. Много важно беше. Мисля, че така трябва да завършим. Това в крайна сметка са... Нали...
нещата от живота. Да. Бурите на живота. И живота от нещата. Бурите от живота. Бурите на живота. И другото нещо, което просто ми остана така висящо, е, че пък от съзърцанието, нали, някакси почти изцяло отидохме в посока някаква продуктивност, което ми беше впечатляващо. Нали? Но някакси... Е, много малко това път. Е, не... За капитализъм и дума не стана. Е, капитализъм не, но от гледна точка... То няма време за съзърцание. Всички примери, които дадохме... Работа. Не знам, не забравя, всичките примери, които дадохме, в крайна сметка бяха свързани с нещо практично. Пък не беше път Ньютон, път теории, път неща, пък еди по-зи път... Дали спадна в една дупка. Той сигурно нещо практично е мислил. Не, гледаме звездите. Може да се чуди как работи движението на... Идеята ми, че тук може да отиваме и в малко по-абстрактни посоки. Смисъл, може да си представим, че съзърцанието всъщност може да води към мъдрост в някакъв по-абстрактен смисъл. Ама философия. Да води, или може да води по-скоро към някакво удовлетворение, там някаква евдемония, нали, която да ти е. Между другото, ти изпревари, аз това ми остана нещо, което не исках да, не можах да кажа. Всъщност, това е много важно. Защото при Аристотел, истински щастливия живот и щастието се притежава в най-пълна, истинска, автентична степен от философите. Истински щастливият живот е съзърцателният живот. Това не е животът посветен на удоволствия, не е животът посветен на почести и на политика, а е животът, който има едно единствено благо, това е благото заради самото благо, което се нарича щастие. От тук се появява и големият идеал за така наречената вита контемплатива, в западната и изобщо западната културна, в западната философска, изобщо в западната културна традиция. Това е съзерцателния живот, живота на мъдреца, живота на онзи, който е, бидейки в съществуващото, е отвъд съществуващото, бидейки в отсамното, е всъщност през цялото време в отвъдното, онзи, който има света за себе си, така както боговете имат света, онзи, който не той говори от самия себе си, а логоса говори през него и така нататък. И противопоставянето на този съзърцателен живот, разбира се, се извършва по посока на активния, деятелния живот, на homo faber, който трябва да работи, да търгува, да продава, да произвежда и така нататък. И тази опозиция, която впрочем си струва ние да я мислим, може би и да направим и епизод за Vita Activa, защото най-малкото една от големите философски книги на 20 век на Хана Аренц, нарича точно така, нали, човешката ситуация или Vita Activa, но при Аристотел и не само при Аристотел, разбира се, действително съзерцанието е свързано с щастието. Впрочем, така и при Плутин. При Плутин директно срещаме тази идея, че щастието, разбирано като добър живот, елдзен, е нещо, което принадлежи не само на човека, а принадлежи и на растенията, и на животните, и изобщо на цялата природа. Защо? Защото един и същи живота, който пронизва човека и растението, човека и животното, човека и природата. Този живот е неделим и поради тази причина този живот, всъщност, бидейки пронизан от това съзерцание и тази насоченост към вечното и към неизменното, всъщност е щастлив живот. И по този начин Плутин с един жест, който наистина, според мен, аз мога да видя неговата радикалност, мисля, че тя се вижда и от вас, по този начин щастието се оказва достояние на всичко и на самата природа. Пан е в демонизъм. Да. Е, това е добър край вече. Вокс Нихили финишира положително. Е, това е литература. Е, това е чудо. Добре, да, радвам се, че се завърна към Вокс Нихили с малко драматично четене. Ще правим ли втория епизод? Подготвени ли сте? Сега? Сега мисля, само 10 без 5. Трябва да посъзърцаваме малко и тогава. Устри да намира. Еми, се надяваме тогава, че и нашите зрители се посъзърцавали вместо да ни слушат. Може би... Това рядко се случва, както добре знаем. На всеки 10 минути съзърцавам петка. Да. Да ви благодарим, че бяхте с нас в такъв случай за този епизод. Ако съответно ви са възникнали разни въпроси, свързани с темата, можете ги зададете в нашия Дискорд, в канала на Vox Nihili. А също така, може да зададете въпроси или зададете идеи, как може да добавим нови теми в подкаста или съответно да направим нещо ново. В нашия Facebook RatioBG, Instagram RatioBG или на мейла ни info@RatioBG. Също така, ако решите да им подкрепите по един изцяло капиталистически идолопробен начин. Несъзърцателен. Не като мъдреци. Не съзърцавайте, а отидете на ratio.bg, наклона черта support.
Благодаря, че бяхте с нас и до следващия път.